като нас, по-добри, надали, има ли като нас, по-добри, надали? Кой като нас не му се прибира, кой като нас оставете ни на мира, кой като нас най-доброто подбира, кой като нас оставете ни на мира. По-добри, надали, има ли като нас, по-добри, надали? Кой като нас не му се прибира, кой като нас оставете ни на мира, кой като нас най-доброто подбира, кой като нас оставете ни на мира. Разни са бутилките,